Независимо, че не допуснахте да се обсъжда една изключително важна тема, един риторичен въпрос. България имаше население 9 милиона без 50 хиляди. В момента сме малко над 6 милиона. И няма демографска катастрофа. България, коментираме всички представителите на политическите партии, че трябва да направим нещо за младите хора. И заедно с това нещо, когато в Народното събрание започваме обсъждане по тази тема, се прави всичко възможно това да не се случи. Къде другаде, освен в това законодателство? Къде другаде, ако не направим първата стъпка, именно чрез освобождаване на младите хора от данъчно законодателство в тази му част? Уважаеми народни представители, от промяната, особено от този, който отново вдига ръка, поне вие, които говорите за социален пакет и се мъчите по някакъв начин да го откраднете от нашата социалистическа партия, поне вие се осъзнайте и направете така, че това да се гласува в Народното събрание, това да се обсъжда в Народното събрание. Не е по темата, няма защото да аз не виждам какво друго можем да обсъждаме днес, освен ако как да направим така, че да спре това изтичане на млади хора. Как да направим така, че действително да спрем демографската катастрофа? Уважаеми колеги, във всеки един закон има място именно за тази политика. И аз ви моля наистина да се осъзнаем и да направим така, че да изградим една модерна България, която не може без млади хора. И това минава и през това законодателство, което в момента ние гласуваме и което обсъждаме. Благодаря ви и се надявам, че това ще се случи днес в залата. Уважаеми колеги, уважаеми господин Митев, такива нелепости и глупости, да ви призная, често рядко звучат от трибуната на Народното събрание. Аз да си позволя да употребя такова изречение, значи наистина сте минали границите на допустимото. Уважаеми колега, безплатни детски градини, безплатни детски ясли. Това не е ли част от тази политика, за която говорим? Целият социален пакет не е ли част от тази политика, за която говорим? Безплатните учебници, за които вчера гласувахме по предложение на БСП и благодарим на всички колеги, че ни подкрепихте, не е ли част от тази политика? Господин Гуцанов, отново сте по недопустото просто предложение. Просто отговарям на това, което говореше господин Митев, уважаем господин председател. И до тук ще спра, за да не ми правите повече забележки. Наистина, моля ви, господин Митев, подгответвайте се, преди да излезете от тази трибуна. Относно хартиената бюлетина, цяла Европа гласува на хартия, уважаеми господин Митев. Така че, моля ви, това поне се запознайте, преди да заставате за тези упорки, за които наистина вече ставате смешни. Аз наистина се надявам да има разум и днешното обсъждане да бъде начало на една от най-важните теми. За БСП е най-важната тема – демографската катастрофа в България, защото нямаме ли млади хора. Ние няма как да развием тази държава. И пак повтарям, това минава през всеки един закон, през всяко едно разглеждане тук в Народното събрание и отговорност на всеки един народен представител, на всяка една политическа партия. И нека днес да бъде това начало, а не само да си говорим, и да няма никакво действие.